Да, вие знаете по-добре как да го произнесете. Така че ви след малко ще пуснем Да, презентацията и момент ще само. можете да започнете. Междувременно, добро утро и от мен. Чуваме ли се? Да. Здравейте, аз съм Емилия Георгиева от Националния институт по метеорология и хидрология. Проектът СИДОАК, за когото ще представя някои резултати и вие споменахте в заглавието, се изпълнява съвместно от НИМЕХЕ и ИКИТ към Българска академия на науките. Виждате само моето име на презентацията, но всъщност колектива, който седи за тази работа, е с повече от 12 ключови експерта. Добре. Направо на втория слайд, ако може да минете. Първият е уводен. Може да го прескочим. Става в презентер мод, защото има някои анимации. Следващия слайд, ако обичате. Най-общо целта на проекта беше да използваме сателитна информация за атмосферна химия по отношение и възможности за подобряване управлението качеството на атмосферния въздух на национално ниво в България, на локално ниво. Избрали сме град Пловдив. Такава задача се поставя за пръв път в България. Действително ние срещнахме доста предизвикателства. По-конкретно задачите ни са описани в дясната страна. Трябваше най-напред да анализираме какви сателитни данни за аерозоли и други атмосферни газове има налични за нашата територия. След това да се разработят различни механизми, които да успеят да приведат тези атмосферни данни, например от инструмента тропоми за аерозолите, към концентрации на приземно ниво. И една съществена част от проекта е свързана с създаване на верига от модели с асимилиране на сателитни данни в системата за прогноза на химичното време, налична в НИМЕХЕ, и свеждането после на тази информация към локално градско ниво за Пловдив, така че един вид сателитната информация да бъде отчетена и при моделиране качеството на въздуха в градска среда. За да може тази цялата система да се ползва от хора, които не са научни работници, бяха разработени експертни модули към тази локална система, за да могат те по-добре да взимат решения за градската среда. Следващия слайд, ако обичате. Това са най-общо продуктите, които сме създали. Съвсем набързо ще ги покажа тук, а след това накратко ще обясня какво е. От сателитната информация, следвайки кафявите стрелки, бяха направени анализи за сезонното разпределение на газове на територията на страната, както и за отделни по-важни градове. И най-големия принос в този аспект беше също разработването на алгоритми, които да конвертират и привеждат аерозолните данни към концентрации за фини прахови частици за територията на България. Другата голяма група от продукти следва сините стрелки и тя е свързана с усвояване на сателитна информация в системата за прогноза на химичното време на НИМЕХЕ, която работи в различни области, тръгвайки от Европа, Балкански полуостров и България. Тези три области сме използвали. След това свеждането на тази информация към локална система за дисперсия на замърсители, която работи за град Пловдив, и на база на получените от тази последна система моделни резултати, произвеждане на някои експертни оценки, които да могат да служат за взимане на решения на ниво община Пловдив. Следващия слайд, ако обичате. Тук съм показала съвсем малка част от резултатите, свързани с анализ на сезонното изменение на замърсяването в изкъс на аерозоли, азотни диоксид, серни диоксиди и фини прахови частици за България. Тези резултати бяха направени, получени основно от колеги от ИКИТ на база повече от 10 години сателитна информация. Естествено, включени са и данни от последния спътник Сентинел. Данните са както за цялата страна, но тук съм показала за две градски района, за Пловдив и за София, за отделните години и по месеци,
какво е разпределението. Следващия слайд, ако обичате. Много иновативна и нова част беше създаването на алгоритъм, който да привежда аерозолната информация от сателитите към фини прахови частици на приземно ниво. За тази цел бяха създадени специални алгоритми в ArcGIS среда, която позволяват първо да се изрежат необходимите данни за територията на България, а след това тези данни да се конвертират с подходящи модели към фини прахови частици. Следващия слайд. Бяха използвани различни типове модели, статистически, детерминистични. Бяха тествани тези модели. Схематично е показано какви са връзките, които накрая се оказаха, че най-добре работят за възпроизвеждане на фини прахови частици на приземно ниво. Следващия слайд, ако обичате. Това са резултатите от този вид анализи. Виждате за един типичен зимен ден и един летен ден разпределението на фини прахови частици с диаметър по 2,5 микрона. Трябва да кажем, че сателитът работи с доста голяма разделителна способност. Тропоми инструмента 7 на 3 км с използваните тук данни. И по този алгоритъм, вързан също с наземни наблюдения, за да се направят съответните връзки, са получени тези карти. Действително, разделителната способност е добра, но това, което е недостатък на този вид подход, е, че картите се получават само за времето на прелитане на сателита, което е някъде около преди обяд. Следващия слайд. За да попълним тази празнина в времевото изменение на замърсителите, обикновено се използват модели за транспорта и на химичните замърсители. Ние сме използвали българската система за прогноза на химичното време, в която сме вкарали данни от сателитите за аерозоли, т.е. цялата информация, която е в колоната стълб атмосфера, аерозоли се нарича аерозол optical depth, и тази концентрация по някакъв начин е свързана с концентрациите на приземно ниво. Т.е. ние освояваме параметъра А от Д, както и вертикалните колони за газовете NO2 и SO2. Използвали сме три различни сателита, показани тук. Конкретен ден за часа на прелитане се вижда какво е разпределението за аерозолния параметър АОД. Следващия слайд. Беше значително предизвикателство да намерим алгоритъм, с който тези данни да бъдат усвоявани в системата за прогноза на време. Тя работи в различни райони и алгоритъм е създаден с усвояването до размерите на страната от Европа. Като предвид, че се ползва за първи път подобно освояване на сателитни информации, избрахме сравнително прост подход, който на коригиращи фактори. Схемата демонстрира как става това нещо. Моля, следващия слайд. Какви са резултатите от този модел? За да разберем това, направихме симулации без асимилиране, лявата страна, и с асимилиране на сателитни информации. Всъщност тук показваме разликите между SAT и MOD версията. Т.е. какви са разликите и какъв е ефекта от това, че използваме усвояване на сателитни информация. Анимацията показва разликите в дневните стойности на AOD, докато фиксираната картинка дава усредненото за август месец 2017 година разпределение на тази разлика, както се и очакваше за този месец, в южната част на страната, защото периодът е характеризиран с няколко нахлувания от Сахара. И сателитната информация ни дава възможност точно да отчетем в модела такива източници, които иначе не са заложени в него, т.е. сахарски пясък, минерални други бури или пък частици от пожари. Следващия слайд, ако обичате.
Ето как се изразява тази картинка върху тази разлика върху средномесечни стойности за концентрациите на фини прахови частици PM10. Едната картинка е модел без усвояване на сателитна информация, дясната с усвояване. Осреднено за цялата област и средно за месеца, увеличението за фините прахови частици и за SO2 е повече от 100%. Почти минимална е разликата за NO2. Следващия слайд, ако обичате. Как се изразява това за територията на България? Пак фини прахови частици, пак средномесечно за модела без сателитни информации, със сателитни информация. Тук увеличението средно за показаната област също е над 100% и отново за NO2 почти нямаме никакви изменения. Следващия слайд, ако обичате. Естествено, трябва да проверим как нашите моделни резултати се отнасят към наблюденията. За тази цел сме използвали около 24 наземни станции, разположени в страната. Те са на Агенцията по околна среда в България. Резултатите са визуализирани с бокс плот, като първия бокс показва наблюденията, следващия с червено е моделът с усвояване на сателитна информация. Долните графики показват разпределението, вероятностното разпределение на концентрациите. Показали сме на графиките тук само два града, Пловдив, София, една планинска станция Копитото. И както може да се види, с използване на сателитна информация, резултатите са значително по-добри, отколкото други модели, показани с синьо и зелено на бокс плотовете, но все още имаме подценяване на наблюдаваните величини, което е нормално, тъй като модела дава осреднени стойности в случая за около 9 км, докато наблюденията са много с локален характер. Ако сравним в табличката на стойностите за станциите, които са от едната и другата версия на модела, може да видим, че използването на сателитна информация съществено подобрява стойностите за фини прахови частици и SO2. Следващия слайд, ако обичате. Голямо предизвикателство беше после как да предадем цялата тази информация към локалната система, която е разработена също в НИМЕХЕ и в момента също работи оперативно в община Пловдив. Тоест от резолюция 9 км на голямата система трябваше да минем към хоризонтална резолюция 1 км за региона и 250 метра за града на Пловдив. Предават се 24 метеорологични параметра, 8 химични параметра, но най-съществената информация в тази локална система, която вкарахме по време на този проект, беше по-доброто интерпретиране и описание на емисиите от два основни източника – транспорта и от битовото горене. И двете графики тук показват как се изменят във времето на денонощието тези концентрации. Едната линия е за почивни дни, другата е за работни дни от седмицата. Това беше значителен успех. Знаете, че този тип информация в България много трудно се набира и поне по наше знание до сега не е използвана в други такива подобни системи. Следващия слайд, ако обичате. Тази система също беше валидирана по отношение на метеорологични параметри, които идват от голямата система, на две нива на 4 метра и на 10 метра за вятър и на едно ниво за температура. Осреднено за февруари 2019 година са показани тук резултатите като барчета. Понятно е, за температура моделите работят по-добре, отколкото за вятър. Следващия слайд. Но нас ни интересува по-скоро какво е отношението на цялата тази верига от модели към концентрациите на фини прахови частици. За целта сме сравнили моделни резултати с наблюдавани такива от две станции, които има в Пловдив. Станции са от различен характер. Едната е фонова станция за града, другата е повече повлияна от транспорта. И барчетата тук показват за всяка една от тези станции какво е отношението на наблюдаваните в синьо концентрации, осреднени за един месец, февруари 2019, спрямо получените от моделната верига, която е
големия модел с малкия модел без сателитна информация, червено барче, и зеленото барче вече с използване на сателитна информация. Най-общо около 11% увеличението в наблюдаваните, в изчислените концентрации за фини прахови частици, макар и несъществено като абсолютна стойност, това все пак води до значително намаление на грешката, която се наблюдава между модел и измерване. Следващия слайд, ако обичате. Най-голямата особеност на тази локална система всъщност е възможността тя да прогнозира и да дава разпределението на концентрациите, които са предизвикани от различни сектори емисии. Например, един вид концентрация, полена концентрация, която се дължи на битовото отопление, и това е лявата картинка, или пък такава, която се дължи само на трафика. Естествено, и индустрията така може да се направи, както и обобщената концентрация. Защо това е важно? Това е важно, защото работейки в почти реално време тази оперативна система в Пловдив, по този начин човека, който трябва да вземе решение, може да прецени за дадена ситуация от кой вид замърсители е най-голямо натоварването към концентрациите на фини прахови частици, съответно да вземе необходимите мерки. Следващия слайд. За улеснение точно на този вид експерти, които към общините и трябва да взимат решения за мерки, бяха създадени специални продукти, които не само да дават приноса на отделните източници, но и да правят съотношение какви са измерените концентрации спрямо нормативни концентрации по Европейската директива. Виждате изброени няколкото параметъра, за които това е направено. Фини прахови частици, NO2, SO2 и бензоапирен. Следващия слайд. Повече информация за тези две моделни системи и техните резултати може да намерите на показания слайд. Тук са демо версии на едната и на другата система. Следващия слайд. Няколко думи в заключение. За пръв път в България използвахме сателитна информация за атмосферна химия при моделиране качеството на въздуха на национално и локално ниво. Модели, която създадахме, в момента е в псевдооперативен режим, т.е. тя не е оперативна, приложена е за град Пловдив, но много лесно системата може да бъде приведена, естествено с необходимия поток от информация в подходящо време направен, да бъде приведена в оперативно ниво. Хубавото е, че тази система може да бъде трансферирана към други градове. Естествено, тогава ще трябва да се поработи повече върху локалните емисии. Това, което ние считаме за успех, е, че успяхме сателитна информация да я сведем не само до локално ниво, но и да представим след това получените моделни резултати в някакви приемливи за експерти на общинско ниво параметри. За пръв път искам да подчертая в България правен опит също да се свържат директно данните, които идват от Sentinel за аерозолен индекс към фини прахови частици в България, дейността на ИКИТ, където също има много интересни неща, но това е тема на друга презентация. Следващия слайд, ако обичате. Някои от публикациите и линкове, където може да получите информация по получените резултати най-общо за проекта. Моля, следващия слайд, който е последният. Както вече се спомена, проектът е изпълнен в рамките на 2 години с финансова помощ от Европейската космическа агенция. Специални благодарности на всички, които осигуряват свободен достъп до данни от сателити и от моделни резултати. Благодаря ви за вниманието. И аз ви благодаря за спазването на времето, въпреки че в основна степен забавянето от 10 минути се дължи най-вече на технически проблеми, както разбрахте, но надявам се да го компенсираме в кафе паузите. Затова няма да се чувствате притеснени и да бързате да презентирате. Имате 20 минути за презентации. И така продължаваме с следващата презентация, която ще бъде представена от Мариета Димитрова. И тя е на тема приложение на спътникови данни от програма Коперник за оценка на вятъра от атмосферните прогностични модели за Черно море. Заповядайте. Здравейте, дали се чуваме? Да, чуваме се.
Аз съм Мариета Димитрова, асистент в морската секция на НИМХ. В секцията се провеждат научни и научно-приложни изследвания, свързани с развитие и адаптиране на числени модели за прогноза на ветровото вълнение за Черно море. И за оценка на моделите се използва спътникова информация. И сега ви представям резултатите от приложението на спътниковите данни от програма Коперник за оценка на вятър от атмосферните прогностични модели за Черно море. Следващия слайд, моля. В секцията е разработена и през годините подобрявана оперативната система за числена прогноза на ветровото вълнение в Черно море. В момента действащата оперативна система е напълно автоматизирана, изградена на базата на съвременни числени спектрални вълнови модели, SWAN модела. Той е разработка на Холандския технически университет в Делф и с висока разделителност за крайбрежната зона. Другият модел е WaveWatch 3, американския модел на NOAA, с разделителна способност 12 км. Системата осигурява 72-часова прогноза на вятъра и вълнението за Черно море и се захранва от прогностичните данни за вятъра на височина 10 метра от версия на модела Ладин, специално подготвена за атмосферен форсинг на вълновите модели за Черно море. Точността на числените прогнози на вълнението зависи от качеството на информацията на вятъра, от атмосферните модели, както и от вида атмосферни модели, било то глобални или регионални. Ще ви представя резултатите от проверката на точността на прогнозата на скоростта на вятъра от регионалния атмосферен модел Ладин и глобалния атмосферен модел с висока резолюция HRS на Европейския център за средносрочна прогноза на времето, чрез сравняване на моделните и на спътниковите данни в почти реално време за скоростта на вятъра от скатерометрите ASCAT на спътник Метод Б и Метод С за последните две години. Следващия слайд, моля. Така. Службата за наблюдение на морската среда, част от услугата Морски мониторинг по програма Коперник, предоставя редовно актуализирани и преминали през качествен контрол данни за вятър от спътниците Метод Б и Метод С с апарат с катерометър ASCAT в грид резолюция 12 км. Продуктът, който изтегляме от морската страница на Коперник, е този Wind, Global Wind Near Real Time Observation, който съдържа ежедневни наблюдения на скоростта и посоката на вятъра в точките от регулярен грид в почти реално време и е на основата на продукт L2, който е калибриран и проверен и предоставен от Ocean Satellite и CI Satellite на EUMETSAT. Продуктът L3, той се произвежда от Холандския метеорологичен институт и се разпространява от службата за наблюдение на морската среда. Предимствата на продукта Global Wind Level 3, ASCAT 12 км, това е времевия обхват. Наблюденията на Черно море сутрин са между 6 и 9 часа при слизане и вечер между 5 и 8 часа, говоря в UTC време, при изкачване. Разделителната способност е 12 км. Предварително са калибрирани геореферирани данните, лесно са достъпни, безплатни, директно използване, без някакви предварителни манипулации. Следващия слайд. В секцията се разработи като допълнителен модул към действащата оперативна система на морската схема за валидиране на вятъра над акваторията на Черно море от атмосферния модел Ладин с използване на данни от скатерометър ASCAT на Метод Б и С. Схемата е в непрекъснат режим, изпитана и внедрена в оперативна среда през януари 2019, интегрирана е в уеб-базираната система на НИМХ и
Представям ви принтскрин на вътрешната ни морска страница с данни от скатометрометър АСКАТ на метод B. Следващия слайд, моля. Тук представим алгоритъма за съвместяване на спътникови данни за вятъра и данните от числени атмосферни материи. Сравнява се скоростта на вятър от атмосферните модели Аладин и Хайре с данни от АСКАТ, чрез сравняване на моделните и спътниковите данни във време и пространство. Пространствената разделителна способност на вятър от атмосферния модел е близо 12 км. Данните за скоростта на вятър от скатрометъра също са 12 км резолюция. Съвместяването на скоростта на вятъра от моделите с данни от скатрометъра се прави чрез прилагане на билинейна интерполация. Спътниковата информация от АСКАТ, тя се координира във времето с анализа и числена прогноза на вятъра с минимална времева разлика по-малко от 1 час. Изчислява се разлика в скоростта на вятъра между Аладин и скатерометър. Вижда се в картинката, която е в мое дясно. Прави се също и статистическа обработка на данните всеки месец. Следващия слайд, моля. Използваме софтуер GMT за визуализация на скоростта и посоката на вятъра и разлика модел сателит. Тези визуализирани продукти са на вътрешната страница на NIMHEM за ползване в секторите метеорологични прогнози в София и Варна. Следващия слайд, моля. Тук представям статистическите данни, генерирани от схемата. Те са важни при представянето на моделните резултати от числените модели за прогноза на вятъра и да се измери ефективността на модела, както и се дава и информация за надлежността на моделните резултати. Статистическата оценка е за 2 години от АСКАТ B и показва добро съвпадение между моделните и данните от скатерометъра, като регионалния модел осигурява много качествена числена прогноза за вятъра над Черно море. Следващия слайд, моля. Тук искам да представя една оценка на моделите при морска буря от 21 и 22 ноември, когато товарен кораб се откъсва от котва и обърнат поради силно вълнение в района на обекта. Долу съм показала алтиметричните данни от спътниците JSON 3 и Altica за вълнението. То е било около 4-5 бала или значима височина на вълната около 3 метра. Следващия слайд, моля. За оценка са използвани наличните данни за вятъра от скатерометрите на спътниците Метопа А, Б и С в почти реално време с резолюция 12 км. Следващия слайд, моля. Тук за района на Одеса на 21 ноември сутринта по данни на скатерометър от метод Б и С скоростта на вятъра е била между 13 и 17 метра в секунда. Посоката от изток. На следващия слайд, моля. Моделът Аладин за района на Одеса прогнозира скорост на вятъра между 12 и 15 метра в секунда. От картинката за разлика Аладин с катерометър, която е вятно, се вижда, че отклонението е минус 4, т.е. катерометър отчита малко повече от това, което е прогнозирано. Подобно е и при разликата модел HRS на Европейския център и АСКАТ. Картинката долу вясно може да се види. Следващия слайд, моля. Докато данните от АСКАТ-С в 8.30 или 10 часа и
половина в местно време показват скоростта на вятъра около 15 метра в секунда и разлика модел с катерометър е между 0 и минус 2, т.е. прогнозирания вятър от моделите за този час е както измерения от АСКАТ-СЕН. Следващия слайд, моля. На 21-ви вечерта, по данни на скатерометър от метоп А и метоп С, вятъра се усилва, скоростта е между 14 и 17 метра в секунда, а посоката се запазва от изток. Следващия слайд, моля. От вечерния анализ на Ладина за 20 часа местно време се вижда, че също има леко усилване на скоростта на вятъра 2 метра в секунда, но вече посоката е изток-северо-изток. Посоката на вятър от модел ХРС също от изток-северо-изток, но скоростта не се променя. Тук разликата модел Ладина АСКАТ-С между 0 и минус 2, т.е. скатерометър измерил малко повече от това, което е показал Аладина. Докато модел ХРС скатерометър С има разлика между 0 и минус 4, т.е. модела на Европейския център е прогнозирал по-малко скорост на вятър в сравнение с измерената. Следващия слайд може. На 22 ноември имаме данни за вятър от скатерометрите на метоп Б и метоп С за този район. Следващия слайд, моля. За района на Одеса в 10:40 местно време на 22 ноември при слизане от север на юг на спътника метоп Б, с катерометър отчита скорост на вятъра между 13 и 15, т.е. вятъра отслабва, а посоката е от северо-исток. На следващия слайд, моля. Тук моделите глобалния ХРС и регионалния модел прогнозират посока на вятъра също от северо-исток, а скоростта на вятъра е с тенденция за намаляване и около 12 метра в секунда. И тук разликата модел Аладин с катерометър е минус 2, модел ХРС с катерометър 2 е до минус 4. Т.е. моделите прогнозират по-малко по-ниска скорост на вятъра в сравнение с отчетената от скатерометрите, но това е в рамките на допустимото. Следващия слайд, моля. Вечерта на 22 ноември при изкачване на спътниците метоп Б и С с разлика от 1 час помежду им, измерената скорост на вятъра между 11 и 15 метра в секунда. Посоката е от северо-исток. Вижда се, че вятърът започва да отслабва. Следващият слайд, моля. Тук моделът Ладин прогнозира за района на Одеса посока на вятър от изток, без особена промяна в скоростта, докато глобалния ХРС прогнозира намаление на скоростта на вятъра. Т.е. вятър е с около 10 метра. Вятър около 10 метра в секунда. Следващия слайд, моля. На 23 ноември вече имаме данни за скоростта и посоката на вятър от спътниците метоп А, метоп Б и С. Сутринта в 7 часа и 8 с отчетени стойности на скоростта на вятъра между 19 и 11 метра в секунда, а вечерта в 6 и 7 часа скоростта на вятъра съвсем е намаляла между 5 и 8 метра секунда и посоката е северо-исток. Следващия слайд, моля. И тук двата модела прогнозират продължаващо намаляване на скоростта на вятъра. Посоката е северо-исток. За вечерта модел 1 прогнозира по-бавно намаляване на скоростта на вятъра за разлика от ХРС. Даже в разликата Аладин с катерометър Б се вижда разлика от плюс 4, т.е. Аладина прогнозира малко по-висока скорост в сравнение с измерената от АСКАТ Б. Следващия слайд, моля. Схемата, която показах в началото към оперативната система, е
не само за проверка на надежността на моделните диагностични и прогностични полета на вятъра, но и за изготвяне на експертни становища в полза на институции, фирми и граждани. И в заключение ще кажа, че достъпа до дълги серии от данни от дистанционни наблюдения дават възможност за подобряване на морската прогноза и системата за ранно предупреждение и повишаване на гъвкавостта на прибрежните общини към опасни явления, свързани с времето. Това е. Благодаря. Следващия слайд. Благодаря за вниманието. Спазването на времето. И също така държа да благодаря на всички презентатори, които влязаха в положение. Доколкото знам, тях са изпратили презентациите, така че да няма повече изменения. Има малко време за въпроси, ако има някой в чата, може да ги зададе към презентатора. За момента не виждам такива. Чакаме малко. Тя също е активна. И тези въпроси ще бъдат събрани и отговорени писмено в последствие, така че могат да бъдат разпратени отговорите до всички участници, които са направили регистрация онлайн. Така че и това е вариант, за да не губим повече време. Добре. Преминаваме към следващата презентация, която е на тема наблюдение на оттока на реч. Това ще бъде представено от Ирина Ганчева, която е онлайн. Заповядайте. Да, добро утро. Благодаря много. Можете да пуснете първия слайд на презентацията. Аз съм с удоволствие да участвам в предишния Коперник ден и много се радвам сега да мога да участвам и във втория. Нали, съвсем очаквано. Този път ще представя нови приложения на информация от програмата Коперник, които започнах да използвам по проект, който всъщност започнах преди една година. Работата е свършена заедно с научната ми ръководителка от Софийския университет, доцент доктор Елисавета Пенева и менеджера ми от Европейска космическа агенция Гордън Кембъл, където в момента съм като Young Graduate Trainee. Следващия слайд, моля. Така, името на презентацията може би е малко подвеждащо, защото всъщност първоначалната ни цел е да наблюдаваме оттока от... Извинете, не съм подготвил презентацията на български, затова ми е малко трудно сега, извинете, да включа на български. Идеята ни всъщност е да наблюдаваме оттока от станции за пречистване на отпадни води и с помощта на спътникова информация. Мотивацията е всъщност в началото, когато започнах да подготвям работата си преди една година, започнах с тази карта на източна България, където с червени точки виждате местата, където всъщност се изхвърлят отпадни води в различни реки, езера и така нататък, или директно в Черно море. С жълто са точките, където са тръбите от самите станции за пречистване на отпадни води. С черни точки, за щастие, нямаме толкова много такива. Това са индустриалните отпадни води или с сини точки от фабрики. Както виждате, акумулирано, това създава едно доста голямо натоварване на морската екосистема. И нашата цел е всъщност да наблюдаваме по какъв начин това има влияние върху екологичното екосистема. Следващия слайд, моля. Както споменах, желанието ни е всъщност да виждаме по какъв начин можем да детектираме необработена или зле обработена отпадна вода. Като това носи със себе си много предизвикателства, главното от които е малкия размер на феномените, които искаме да наблюдаваме.
Всъщност, ако гледаме струя от отпадна вода, тя може би има резолюция от около 10 на 10 метра, което всъщност е най-добрата резолюция от Sentinel-1, извинете, от Sentinel-1 и от Sentinel-2, което имаме. Друго предизвикателство е, че имаме всъщност много силно влияние на метеорологичните условия, което всъщност нали, са локални ветрове, течения и също така има влияние от други местни феномени, които могат да бъдат локална циркулация, местни цъфтежи и така нататък. Затова всъщност решихме да наблюдаваме други явления, които са подобни на, нали, имат ефект подобен на струя, извиваща от отпадни води. И това всъщност са речени, това всъщност са речени отток. Защо е така? Можем да минем на следващия слайд. Речни отток всъщност има концентрация на нутриенти, много подобна на отпадни води, понеже, както вече споменах, всъщност много от отпадните води се изхвърлят в реки. Също така има по-ниска соленост, по-висока концентрация на седименти и имаме органичен материал, който не е типичен за морската среда, когато всъщност имаме вток от отпадни води или от речен вток в морската среда. Поради тази причина всъщност ние се концентрирахме върху наблюдение на, на речната струя и по какъв начин бихме могли да я детектираме, използвайки спътникова информация. Така, на следващия слайд ще видим методите, които всъщност използвахме. Огромното ми желание беше всъщност да използваме радарна информация от Sentinel-1, тъй като радарната информация не се влияе от време, от облаци и така нататък. И всъщност е един много надежден източник, обаче със съжаление това, което всъщност можем да наблюдаваме от радара, промяна на промяната на гръбовостта на морската повърхност, всъщност не е много информативна, затова всъщност САР се оказа не особено полезен в тази мисия. Затова наблегнахме на Sentinel-2 оптични данни, които анализирахме за годините 2017-2019. Най-първичният и общ източник на информация от оптични данни са тези Inherent Optical Properties, оптичните свойства на водата при абсорбция при 443 нанометра. Те бяха пресметнати с алгоритъма C2RCC за местни води, за крайбрежни местни води. И този алгоритъм дава много общ output от 5 различни свойства. И ние от тях разглеждаме 3. Това е абсорбцията на фитопланктон, пигмента на фитопланктона, абсорбция от детритус и сидон, жълто вещество. Всички от 443 нанометра и общата абсорбция, която представлява сумата от трите споменати вещества. Properties променливи. За да всъщност наблюдаваме промяната времево в всяка една точка, ние гледахме фракцията на всяко една от тези стойност към общото, така че всъщност видим къде кое вещество има по-голямо значение, по-голямо значение за промяната в качеството на водата. Следващия слайд. Построихме мрежа, всъщност study area, района, който наблюдаваме, изцяло само в икономическата зона на Българското Черноморие. Построихме мрежа, където с всяко едно пинче всъщност е точка, където калкулирахме, пресметнахме тези Inherent Optical Properties. Около всяка една точка беше построен полигон с фиксирана големина. Всеки полигон съдържа в себе си между 50 и 150 пиксела.
И за всеки пиксел бяха пресметнати с алгоритъма C2RCC въпросните оптични свойства на водата и те бяха... беше пресметната средната стойност за всяка една точка. Точките са избрани стратегически по крайбрежието и навътре в морето. На следващия слайд всъщност ще видите по какъв начин те са избрани. Има 27 точки или полигона, които са свързани с наземни източници. Те са свързани с... въпросните полигони са поставени или в... на места, където е... където всъщност се влива реката, или са в директна близост до станции за пречистване на отпадни води. Като тук трябва да кажа, че всъщност, тъй като не знаехме точната позиция, къде се намира тръбата, където се излива въпросната пречистена или непречистена вода, затова всъщност поставихме самите точки в близост до станциите, където предполагаме, че биха могли всъщност да са тези тръби по наблюденията ни от снимки на Google Maps всъщност и на Google Earth. Точките в морето са 56 на брой, са разположени, или ние гледаме естествено само повърхността на морето, обаче точките са избрани на различна, да представляват всъщност различна дълбочина, защото всъщност гледайки точките на различна дълбочина, имаме различни циркулационни феномени, които всъщност влияят. И избрахме точки на дълбочина между 25 и 1500 метра дълбочина, така че всъщност обхванем цялата палитра от циркулационни феномени, които бихме могли да имаме. Така, на следващия слайд вече ще представя резултатите само за 2019 година, понеже те естествено очаквано, и което също е хубаво, много си прилича с резултатите от 2017-2018. Както споменах, обработихме всички възможни Sentinel-2 изображения, където нямаше облаци за въпросните полигони, точки на грида, който ви показах. И това е огромно количество от информация, синтезирано в доста малко графики, така че нали, е нормално да изглежда малко overwhelming на пръв поглед. На Хикс аксата е времето и всъщност всяка една точка представлява един acquisition на Sentinel-2 за даден полигон. Имената на полигоните не съм ги поставила тук, понеже всяка точка, всъщност всеки полигон е цветово кодиран и има различна форма. И тук всъщност са представени фракциите на всеки един от параметрите детрито свитофлангтон и сидом към цялостната абсорбция. Всяка една точка, събрана по трите графики, дава 100% съответно. И така можем да видим всъщност коя фракция има най-голямо значение, е как да кажа, има най-голямо значение за в абсорбцията за даден регион. И от пръв поглед това се вижда, че на този слайд са представени само източници от наземни точки. На горната линия са речните устия, на долната са точките близо до отпадни станции за отпадни води. И всъщност се вижда, че Сидом е главният абсорбър за точки близо до наземни източници, следван и детритус и фитопланктон имат почти еднаква фракция. Тук също така сме детектирали и ранно годишния зимно-пролетния цъфтеж на фитопланктона, който се случва края на началото на март, края на май, където всъщност се вижда увеличение на концентрация на фитопланктон, която е за сметка на детритус концентрация. На следващия слайд
е същата графика, само че за точките в водата, тук вече картинката се променя, имаме по-мал, тук вече детритус е главния абсорбер, следван от сидомите, фитопланктон има най-малко най-малък contribution към цялото. На различната по-хоризонтала са представени точките на различна дълбочина. Нали, като първата точка е дълбочина до 50 метра, втората от 50 до 100 метра и третата от 100 метра до open sea, нали, до открити води. Така че всъщност да се проследи с промяна на дълбочината по какъв начин се променят contribution от различните на различните стойности. И се наблюдава всъщност, че нали, в открити води имаме по-малка концентрация, всъщност по-малка фракция на сидом към цялостната абсорбция и доминиращата е детритус. Следващия слайд всъщност вече са обобщението от тези резултати. Както вече казах, наземни източници имаме главно сидом и детритус и пигмент, фитопланктонен пигмент си разпределят останалите 50% от абсорбцията. А в отворени води имаме главно детритус. Така, целта ни беше всъщност детекция на отпадни води. Всъщност от наблюденията, които имаме, ако близо до крайбрежието фитопланктонната концентрация се увеличи за сметка на детритус концентрацията, бихме могли да твърдим, че се намираме в източник на река или, или имаме някакво друго изхвърляне на води с подобна водна, с подобно водосъдържание, примерно отпадни води. Така, на следващия слайд иска да ви представя всъщност нещо, нали, случая в спуканата тръба във Варна, за която всъщност всички сте разбрали. Нали, доста се говори за нея в началото на годината. Започна да се говори от март месец, вече май месец се твърдеше, че това беше, че това всъщност е екологична катастрофа. Аз естествено се възползвах от възможността да, нали, гледам спътниковата информация за този случай, по какъв начин се наблюдава. И на следващия слайд всъщност можете да видите времевата серия за цялата година от август 2019 до юли 2020, за 2000, всъщност когато е времевия период, когато имаше инцидент, това са графиките от дясно, а отляво има един така наречен test time period, или времеви период, когато всъщност нямаме инцидент, който всъщност се наблюдава с целта да покажем, че всъщност струята от Варненското езеро, която се твърдеше, че се дължи на замърсяване от отпадната вода, и всъщност се наблюдава и в времеви период, когато всъщност няма замърсяване. Нали, тук поради краткото време, нали, понеже всъщност целта на презентацията беше друга, няма да представим самите резултати за наблюденията от Варненското езеро. Искам само да, нали, да покажа тези оптични данни, където всъщност се наблюдаваме смяната на цвета на морската повърхност. И нали, ако проследите внимателно тестовия времеви период и времевия период с инцидент, всъщност ще се забележи, че не може да се детектира промяна, значителна промяна в цвета на морската повърхност, така че всъщност със сигурност да твърдиме дали има замърсяване или не. Тоест трябва да се наблюдават други свойства на морската вода, за да се детектира такова. И следващия слайд, това е за момента, надявам се така. Би било интересно и ще разберете каква е общата идея. Благодаря ви за вниманието.
Аз също ви благодаря за вниманието. Ако има въпроси, също така можете ви зададете. В въпросите и отговорите не мога да видя все още някакъв отправен към който и да било от панелистите. В чат прозореца също не виждам такъв. И както споменах и преди вашата презентация, може да бъдат отправени и по имейл въпросите и съответно ние ще ви ги разпратим и ще отговорите писмено. Но презентацията беше наистина интересна и най-вече с социално измерение, както се казва, тъй като всички станахме свидетели на замърсяванията по телевизията и съответно до какви местни проблеми в Варна се стигна и протести. Така че беше добре да се види и какво бихме наблюдавали с пътниците от програма на Коперник. Имам едно малко обявление в хода на семинара. Доколкото разбрах, техническия проблем с споделянето на екрана е решен, така че следващия презентатор, Мирна Матов, предполагам, или Елисавета Пенева, могат да направят презентацията от техните компютри директно с споделяне на екрана. Заповядайте. Здравейте. Само секунда да отворя презентацията, защото очаквах вие да я пуснете. Така ще бъде по-лесно, тъй като трябва иначе да. Следващ слайд, това ще отнема също от време. Да. Само обявявам презентацията. Темата е замръзванията на Черно море за периода 2006-2020 година, наблюдавани от спътниците. Да, когато натисна share screen, ми показва host disabled screen sharing. Вече трябва да можете. Добре, сега става. Ако решите, ние също може да... Не, не е проблем. Добре. Така, вижда ли се? Да. Така. Добре. Здравейте, аз съм Мирна Матов и съм докторант в Софийския университет, в физически факултет. И темата на моята презентация днес е замразяванията в Черно море от 2006 до 2020 година, наблюдавана от спътниците. Черно море, то се намира в средните ширини и климатично влияе на всичките държави, които се намират около него. Заледявания в Черно море се наблюдават често в северната му част. Обаче в модела за Черно море, който е част от услугите на Коперник, всъщност леда не е включен в него. Знаем, че всъщност заледяванията идват повече в северната част на Черно море от реките, които се вливат в морето. И с времето и с глобалното затопляне, всъщност заледяванията са все по-редки в северната част на Северно, на Черно море. Но пък в зимите, като 2012 година или 2017 година, които са били по-студени, тези зими са били по-студени, е наблюдавано доста голямо заледяване в северната част на Черно море, което е достигнало чак до румънската част. Ето тук на тази картинка се вижда. Така че нашата задача всъщност е да... Нашата цел е да попълним този недостатък, защото смятаме, че
и заледяванията, въпреки че се случват по-рядко, все пак се случват почти всяка година и са важни да бъдат включени в модел. Данните, които сме използвали, са исторически данни от една руска книга за периода от 1925 година до 1985 година. Използвали сме синоптични данни от метеорологичните станции от различни градове по брега на Черно море, Бургас, Варна, Одеса, Херсон, Мариупол, Батуми, Трабзон и Синопет. Тук можете да видите станциите. Тези данни сме използвали за температурата. И също така сме използвали спътникови данни за заледяванията на Черно море от Мези за северната част на Земята, северното полукълбо, които всъщност ни дават, да, имаме данни от 1 януари 2006 година до 2020 година, до сега всъщност. И резолюцията, която е използвана, е 4, на 4 км, 16 квадратни км. Спътниците, които са използвани, са, ето, са написани ето тук. И всъщност наличността, която покрива, е цялото северно полукълбо. Така. Първо ще покажа данни за температурата. Това е със средните температури на месеците януари, февруари и март от 9 метеорологични станции. Първата колонка показва, тук е Батуми, тук са Варна и Бургас. Средната колонка е северна част на Черно море, Мариупол, Херсон и Одеса. И последната колонка са Истанбул, Трабзон и Синоп. Нормално е, че най-студените зими са в северната част на Черно море, обаче се вижда, че всичките всъщност данните са, графиките са, показват, че са във фаза и че имаме зимите са подобни в всичките части на Черно море, където е имало тук по-студена зима и в западната част също е имало по-студена зима, както и в другите части. Всъщност, за да видим колко са студени зимите, силата на зимата, интензивността, сме използвали подхода от тази руска книга, която използвахме, за да видим колко са силни зимите, сме сумирали всички отрицателни стойности за месеците декември, януари, февруари и март. Всички отрицателни стойности на температурата. И всъщност се вижда, ето първата колонка е за Мариупол, Херсон и Одеса. Средната е за Батуми, Варна и Бургас. И последната за южната част на Черно море. Вижда се, че най-студените, най-интензивните зими са в северната част на Черно море. Бургас и Варна са по средата, докато в Батуми и южната част на Черно море зимите са доста по-меки. Ето тук на тази графика можете да видите, всъщност тук сме използвали данните от този учебник за температурите и данните, които сме взели от метеорологичните станции. И ето тук има един период от 1960 до 1985 година, който се припокрива и се вижда, че всъщност доста съвпадат данните. Можем да видим, че примерно 85-та година е била много, много студена. Ето тук това са сумите на отрицателните стойности на температурата. И можем също да видим, че с времето
имаме малък тренд на затопляне. Също така, студени зими са 2005-2006, 2011-2012 и 2016-2017 година. За заледяванията на Черно море, както казах, сме използвали спътникови данни. Тук е показана геотип снимка на Черно море. Тук сме направили маска в Меркатова проекция. И всъщност се вижда, тук са включени и всъщност и реките. Както казах, пикселите са 4 на 4 км, един пиксел 16 квадратни км обхваща. И всъщност на тази графика, ето тук, може да се види месечните, дневните заледявания за всеки месец от 2006 година до 2020 година. Примерно, 2006 година се смята за доста студена година и ето тук се вижда, че всъщност имало няколко дни, които са били изключително студени. 2007 година, например, пък не е имало никакви заледявания. 2012 се смята за доста студена година и се вижда, че тук имало в февруари няколко дни, които са били изключително студени. Примерно, 2010 няма такива високи стойности, обаче пък заледяванията са били за много по-дълъг период. Са наблюдавани заледявания в северната част на Черно море. И вече след 2012 година заледяванията са малко по-малко, но въпреки това и въпреки тренда на глобалното затопляне, все пак се наблюдават заледявания почти всяка година. 2020 година не е наблюдавано. Заледявания не са наблюдавани в Черно море. Ето тук на графиката са показани данни от исторически данни от този руски учебник, който сме използвали, както и данни от спътниците, които сме използвали. В тази таблица са всъщност сме определили типа на зимата. Ако сумата от отрицателните стойности на температурата е под 200, тогава зимата е била мека. Ако сумата на отрицателните стойности е между 200 и 400, тогава е умерена зима. И ако е над 400, зимата се смята за много студена. И в следващата таблица, на следващия слайд, всъщност ето тук сме направили тип на всяка зима от 1926 до 2020 година. Първите са взети от учебника, след това ние сме правили типа на зимата, сме определили. И тук можем да видим всъщност, че след 2003 година не е наблюдавана студена зима, т.е. сумата от отрицателните стойности на температурата за зимата не е надвишавала 400. 2006 и 2012 са доста студени зими, почти близо 400 е сумата на отрицателните температури, но не ги надвишава. И също така може да се види, че когато имало примерно студена зима, доста често следващата зима е умерена или пък мека. Рядко се наблюдава да има две последователни студени зими. Ето тук сме направили и графика за температурите на водата в морето за Бургас и за Варна. И също се вижда, че студените зими, когато са били, 2012 примерно, температурата на водата е била по-ниска, както и 2017 година, 2003 също е доста студена зима и температурите на водата
са били по-низки. Тук на тази графика може всъщност се вижда как атмосферата и морето си влияят. Когато са били по-студени зимите, се тук образува един междинен студен слой. И ето тук се вижда 2006 година, примерно, която е била много студена. Се е образувал такъв слой с студена вода, примерно 2012 година, която също е била студена. Ето тук отново имаме слой с студена вода. 2017 също тук се наблюдава. Докато зимите, които са били по-меки, няма такъв междин студен слой. Така че виждаме, че всъщност атмосферата, въздуха и водата са много свързани. И като заключение мога да кажа, че за температурата, както казах, сме използвали 9 метеорологични станции по брега на Черно море. Наблюдават се все по-меки и по-меки зими с времето. В северната част на Черно море температурите почти всяка зима падат под нулата. Най-студени зими последните 20 години са 2002 и 3, 2005, 2006, 11, 12 и 16, 17 година. Както казах, направили сме, определили сме типовете на зимата, взимайки сумите на отрицателните стойности. И също така се наблюдава, след 2000-та година се наблюдава тренд от глобалното затопляне. Използвали сме спътникови данни, за да наблюдаваме заледяванията в Черно море от 2006 година насам. 2007 и 2020 година не са наблюдавани заледявания, докато пък най-големите заледявания са били 2006, 2010 и 2012 година. И, както казах, след 2003 година студени зими не са наблюдавани. Но въпреки това заледявания се наблюдават всяка година и смятаме, че в модела за Черно море би трябвало да бъдат, е хубаво да се включат и заледяванията, за да модела бъде още по-точен. И благодаря за вниманието. Аз също благодаря за презентацията. Ако нямаме в чата или в, доколкото виждам във въпросите и отговорите, секцията няма нищо, аз бих ви задал един въпрос, свързан с зимите. Доколкото видях, говорите за зимата на 2020 година, но тя още не се е случила. Какво имате предвид? 2019 и 20-та? Да, декември 2019-та. Януари, февруари, март 2020 година. Да, това си имам в предвид. И другият въпрос, който имам към вас е, всъщност ние видяхме спътниковите данни, които са налични от американската платформа. Но да. Те в голяма степен са неевропейски спътници. Да, така е. Някои от тях могат да се категоризират като допринасящи мисии към програма Коперник. Знаете ли кои от тях точно са част от програма Коперник? Чекайте, че не ви чух, слабо ви чум. Кои са свързани? Тъй като имаше един списък с спътници, част от тях са към програма Коперник като допринасящи, contributing missions. Знаете ли кои от тях са съответно contributing missions към програма Коперник? Не мога да отговоря, не знам. А за бъдеще ще използвате ли някакви? Да, за бъдеще със сигурност ще използваме Коперник, да. Какво смятате, от кои спътници смятате да използвате данни? Предполагам, че от Sentinel-1 или от Sentinel-2.
Да, съм, чакайте, че интернет, сантинелите, да, смятаме да използваме. Нещо компютъра ми спря. Сантинел, да. Добре, ми ще се надяваме следващия семинар да видим вече резултатите от Сентинел. Тъй като знаете, че продължаваме с организацията на семинарите, до година също ще има такава възможност и с нетърпение ще очакваме да видим какво дават и директно данните от Коперник. Да. Благодаря ви много за... И аз ви благодаря. И предлагам да продължим с следващата презентация за използване на продукти от морските услуги на програма Коперник в помощ на рибарството в Черно море. С първи автор и презентатор Елисавета Пенева. Може да се процедира по два начина. Както знаете, може да презентираме презентацията от наша страна и вие да казвате да се сменят слайдовете, може и вие да споделяте екрана, както предпочитете. Ще помоля госпожа Матов да се спре шеринга на екрана. Да, трябва Stop да се спре шерването на екрана, за да може да се включи следващия панелист. Да, благодаря. Здравейте, ми аз ще шерна моя. Добре. Да, благодаря. Така, виждали с презентацията? Идеално се вижда, да, благодаря. Да, добре. Здравейте, аз съм Елисавета Пенева от Софийски университет. Много се радвам, че успяхме да проведем и втори национален семинар и се надявам наистина това да продължава и за в бъдеще. Като един от представителите във форума на потребителите по програма Коперник, аз се радвам, че постоянно тази общност се разраства и все повече и повече хора започват да се интересуват тези данни, да ги използват и да намират приложения, все по-интересно приложения към тях. Целта на моята презентация е да ви разкажа за проекта Forecast, който е доста млад проект, още тече първата година, не сме направили една годинка. И тази презентация е подготвена заедно с колегите ми Йоана Станева от нашия университет и Сорин Константин, който пък е от румънската фирма Terra Signa. Той доста помогна в подготвянето на презентацията. За Forecast това е проект, който е финансиран по програма Хоризонт 2020 с идеята да разработи специални услуги, които да служат на риболова, отглеждането на морски култури и също на стригите, които тук в Черно море не са типична култура, но за останалата част от Европа са важни. Така че това е един проект, който е от така наречените downstream услуги, използват основните услуги от Коперник и съответно с разработка на допълнителни приложения биват използвани по предназначение. Фактически идеята е да се разработят специализирани услуги за риболова, морските култури и отглеждането на стриги. Координатор на проекта е нидерландската фирма Deltares и сме 21 партньори от голяма част от Европа. От тях 6 малки и средни предприятия, 3 академични институции, заедно с нашия университет, Илиешкия университет и Техническия университет в Лисабон. И съответно други 11 организации. Това е схемата на работните пакети в проекта, което може би е важно е този трети пакет, в който и аз участвам, където разработваме такива специализирани услуги. Много е важно да се каже, че това нещо го правим заедно с
крайните потребители, постоянно сме в комуникация с тях. Съответно, има колеги, които се занимават с бизнес планиране, разработват маркетингови стратегии, в които обаче аз няма да мога много да говоря по тях. Съответно, разделили сме се на три групи. Аз участвам в групата, която е свързана с риболова. Идеята е да използваме наличните данни от EUMETSAT, от Европейската космическа агенция, от EMOTNET и други източници, които чрез подходящо модифициране, моделиране, използване на статистика да придобият краен вид, удобен за потребителите. В самия проект има 8 пилотни проучвания, които са в различни места в европейските морета, в Атлантика няколко, едно в Адриатическо море и се радваме, че успяхме да включим две за Черно море, като едното е насочено към риболова, другото към отглеждането на морски култури. Ние от пилотното проучване 3 сме с фокус тук западната част на морето, крайбрежната води на България и Румъния. И работим Софийския университет и румънската фирма Terra Signa. Идеята е да използваме възможната налична информация, за да идентифицираме най-благоприятните зони за риболов. Като нашия продукт би могъл да се използва от най-различни потребители, малките рибари до по-големите предприятия, които занимават с риболов в България и Румъния. Като трябва да имаме предвид, че много от тези хора дори не говорят английски и трябва по някакъв начин да комуникираме нещата на техния език. И няколко думи за седмото. Елисавета? Няма. Паднал и интернет сигурно. Изгубихме презентатора. Ще ти позвоним по телефона да видим какво става. Един момент само. Изгубихме те за малко, Ели. Да, не разбрах защо. Да. Отново шервам. Няколко думи и за другото пилотно проучване, което е за Черно море. То е, се разработват от университета в Лиеж и две румънски партньори. Единия е добре известен институт за морски изследвания в Констанца. Всъщност, тяхната идея е повече да използват продукти, които да охарактеризират биогеохимичните процеси, фитопланктон, първична продукция и съответно благоприятните условия за отглеждане на морски култури. В пилотното проучване 3 ние трябва всъщност да помогнем на рибарите. Как ще им помогнем? Информация за фитопланктона,
явленията на Upwelling, екстремните вълни и също и от метеорологичните условия. Много важна част, разбираме, че е комуникацията с крайните потребители. Както казах, ще търсим да говорим и на техния език, т.е. да се разработят нещата на български и на румънски езици. База, ние не стъпваме съвсем на нулата на това. За сега базата е разработената платформа от Terra Signa Skyfish. Това е една услуга за мониторинг на качеството на водите, за подпомагане на рибарството и аквакултурите в румънските крайбрежни води. Това е един така уеб-базиран портал, в който е събрана информация за идентифициране на благоприятните зони за риболов. Фактически ние ще допълним с повече информация. Това е един... Ако някой иска да провери на skyfish.terrasigna.com, услугата не е свободна за сега, трябва регистрация, но може да се намерят, да се намери информация за хлорофил, за температура, соленост и различни друга информация, която би могла да бъде полезна, като обхвата е румънската крайбрежна зона и част от българската крайбрежна зона. Ние мислим да я малко да я разширим. Това са продуктите, които се използват за това. Моделните симулации за анализ и прогноза, както и реанализ. Данни от спътникови наблюдения за цвета на океана от няколко източници, както и за температурата на морската повърхност, пак от спътници. Както казах и за вълните, ще трябва да се дава. Всеки рибар му е важно дали има високо вълнение близо до брега и в открито море, така че това ще бъде много важна част. Разработва се в момента един нестван модел на вълнението, като родителския модел ще бъде вълнението на Черноморския център за мониторинг и прогноза. И продуктите, които ще се появяват, са височина на вълните, периода, сток, дрифт и други параметри. Аз всъщност участвам в тази част, която е по идентифициране на Upwelling-овите явления. С няколко думи да кажем какво е то Upwelling и защо е важен за риболова. Upwelling наричаме, когато имаме издигане на дълбоки водни маси към повърхността и съответно това е много благоприятно, защото дълбоките води са богати на нутриенти, на хранителни вещества, които действат горе-долу като торовете, всъщност повишават развитието на растенията в океана, на фитопланктона, който пък като начало на хранителната верига нататък служи за храна и съответно има и повече риба. За да докажа това свое твърдение, то всъщност не е мое твърдението, това са районите в света с най-изявен Upwelling, това са около студените течения най-вече. А това пък е карта на риболова в тонове. И както виждате, една от големите части с голям улов, това са точно тия райони на крайбрежния Upwelling. Затова и в Черно море е всъщност важно да се идентифицират тези зони. Как най-лесно се идентифицират? Едното е по температурата на морската повърхност, когато тя внезапно се намали. Това няма как да стане от друго място, трябва да дойде вода отдолу. Другия начин е да се пресметне екмановия масов транспорт и ако то е от брега към открито море, това означава, че се отнася вода и на място на тази вода настъпва вода от дълбоките слоеве. Така че това ще бъде и алгоритъма от физичния модел на Черноморския център за мониторинг и прогноза.
Теченията се взимат, оттам се изчислява интегралния масов транспорт, който, както виждате тук, зависи от дълбочината, нали, на мястото и от вятъра в тази позиция. Така че фактически се взимат симулациите на физичния модел. В този модел, в неговата разработка съм участвала и аз. Всъщност това е на базата на НЕМО, конфигуриране с разделителна способност около 3 км в доста реалистична топография. Като гранични условия са взети данни от измервания, а пък за вятъра използваме анализа на Европейския център за средносрочна прогноза и валежите от този архив. Фактически в модела беше много трудно да параметризираме обмена със Средиземно море. И тук е даден на този слайд описана методологията. Фактически използваме водния баланс на морето при положение, че средно погледнато във времето нямаме голяма промяна на повърхността. По този начин се изчислява липсващата ни компонента Босфорския транспорт, който се разделя на долен и горе. И фактически по този начин имаме и реалистичен обмен с Средиземно море. Има оценки за способността на модела да симулира реалистично реалните течения. Те са доста добри, така че бихме могли да използваме тези течения. Освен всичко друго, този модел също и усвоява данни чрез тази 3D-VAR схема. Данни за спътниковите температури на морската повърхност и за топографията на морското ниво, както и от Argo автономните профилиращи сонди, профилите на температурата и солеността. Тук се вижда схемата, по която се усвояват тези данни. Така че в крайна сметка, за да подпомогнем рибарството, ще идентифицираме тези зони, които са благоприятни за риболов, чрез зоните на повишена концентрация на фитопланктон. Тя ще бъде взета от спътниковите наблюдения за цвета на океана, както и от биогеохимичния модел отново на Коперник. Вълните трябва да бъдат слаби или умерени. Трябва да имаме бърза промяна на температурата на морската вода и съответно екманов транспорт, който да е от крайбрежните води към открито морските, пак изчислен от анализа на Коперник. Съответно, не на последно място, трябва да имаме и по-нормални метеорологични условия, да няма интензивни валежи или много силен вятър или пък много силно време, което не би било благоприятно за риболовна дейност. И така, преминавам към заключението. Всъщност тези предварителни резултати показаха, че проблема за идентифициране на тези благоприятни зони не е никак лесна работа и не може да се идентифицира само чрез една променлива. Трябва да се вземат различни източници на данни, за да бъде това нещо наистина полезно на крайните потребители. И благодаря за вашето внимание. Надявам се, тук с този технически проблем да не заехме много време. Благодаря. Благодаря за презентацията. Тъй като ние така или иначе напреднахме с времето, но се компенсира в хода на представянето на презентациите, което никога до сега не ми се е случвало, честно казано, защото обикновено се изяжда още време. Да, се притесних, че много време загубихме с... Да. И малко забързах, да. Което е добре до...
от една страна, тъй като може някой да зададе въпрос в секцията за въпроси и отговори, но в момента не виждам такъв и в чата не виждам отправен към вас въпрос. Имам един такъв уточняващ въпрос или по-скоро коментар може да направите. Знаеме, че се подготвя друг ден, който е по, не точно по Коперник, но на космическа тематика. Ако може да кажете някаква информация за него. Да, чудесно, много благодаря. Фактически този ден е във връзка с подготовката на Националната космическа научна програма. И идеята е да съберем всички хора, които се занимават с космос, космическия сектор в България. Дали ще са фундаментални изследвания, дали ще са аерокосмически технологии. Самата аз се занимавам с нещо, което е също свързано с космоса, така наречените приложни космически дейности, използване на космическа инфраструктура за наблюдение на Земята от космоса. Така че този ден ще бъде на 21 и 22 октомври. Надявам се да бъде присъствено. За сега няма индикации за промяна на обстановката заради COVID. Така че надявам се да го проведем в физическия факултет присъствен вид. Добре, благодаря ви за информацията. Мисля, че ще е интересно за нашите и за панелистите, съответно и за зрителите, които са в момента от другата страна на екрана. Така че може да приключим с сутрешната сесия. Единственото, което ще обявя е, че започваме от 11.30 следващата сесия. За това за сега спираме с тази част. Презентациите бяха изключително интересни. За мен лично много интересни и съм доволен и честно казвам дори и радостен, че е наука. И по отношение на атмосферните замърсявания, и по отношение на морските приложения, така че само обнадежден за следващите презентации, за следващите информационни дни по програма Коперник. Какво още може да видиме? Естествено, най-вече се надяваме да видим и бизнес приложения. Така че благодаря ви отново за участието и очакваме ви от 11.30 за следващата